всякога, сега и завинаги и во веки веков, молиме Тебе, велик преблагословен Боже, Вседържителю Господи и Иисусе Христе, възкръсналият, Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна. Ела сега и завинаги се всели в нас, за да изпълняваме православно, благочестиво Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове. И помилвай ни и спаси ни, заради Твоята пресвета пречиста, преблагословенна Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царицата Небесна. Амин. Книга по ученията на свети Серафим Саровски. Благослово, София, 2014 година. Страница 103. Близо е Господ до всички, които го призовават в истина. И Той не гледа на лице, защото Отец обича Сина и всичко му е предал в ръцете. Стига ние самите да го обичаме нашия Небесен Отец, истински и синовно. Господ еднакво слуша и монаха, и мирянина, обикновения християнин. Стига и двамата да са православни и да обичат Бог от дълбината на душите си. И двамата да имат вяра, понеже колкото синапово зърно, тогава и двамата ще преместят планини. Сам Господ казва: всичко е възможно за вярващия, а свети апостол Павел високо възкликва: всичко мога чрез Иисус Христос, който ме укрепява. И не е ли още по-дивно това, което нашият Господ казва за вярващите в Него? Който вярва в мене, делата, що аз върша, и той ще върши, и по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отец си и ще го помоля за вас, за да бъде радостта ви пълна. До сега нищо не сте искали в мое име. Искайте и ще получите. Така че ваше боголюбие, всичко, което поискате от Господ, ще получите. Стига то да е за слава Божия или за полза на ближния, защото Той и ползата за ближните отнася към Своята слава. Затова и казва: всичко, което сте сторили на едного от тия малките, мене сте го сторили. Затова никак не се съмнявайте, че Господ Бог ще изпълни вашите молби. Стигате да бъдат за слава Божия или за полза и назидание на ближните. Но дори и да ви е необходимо нещо и за ваша собствена нужда или полза, или изгода, стига само да има крайна нужда и необходимост от това. Защото Господ обича ония, които го обичат. Господ е благ към всички. Той милва и дава и на ония, които не призовават Неговото име, и щедрощите му си, и щедрощите му са върху всичките му дела. Той ще изпълни волята на ония, които му се боят, и ще чуе молитвата им, и всичките им намерения ще изпълни. Господ ще изпълни всички твои молби, но опасявайте се, ваше боголюбие, да не искате от Господ това, от което нямате крайна нужда. Той няма да ви откаже и в това, заради вашата православна вяра в Христос Спасителя. Защото Господ няма да остави жезъла на праведните върху жребия на грешниците. И несъмнено ще изпълни волята на своя раб Давид.
но ще му търси сметка за това, че го е безпокоял без особена необходимост и е искал от него нещо, без което спокойно би могъл да мине. Пресвета Троице Боже наш, слава Тебе! Амин. Пресвета Богородице, слава Тебе! Амин.